Това, за което искам сега да поговорим, е развитието на навици и най-вече на така наречените добри навици, защото до сега не съм срещал човек, който да каже: искам да развия лоши навици. Искам, целта ми е другата година да развия алкохолизъм или да развия някакъв друг вид неприятна пристрастеност. Сега, по отношение на развитието на навици, има няколко ключови момента и неща, които искам да ви споделя от опит. Има така наречените крайъгълни навици, които задвижват каскада от неща. Един от крайъгълните навици са, например, спорта и храненето. Ако ти спортуваш редовно, е много по-вероятно във времето да започнеш и да се храниш природосъобразно и по-правилно, защото чисто психологически, когато ти спортуваш и полагаш усилия в спорта, да кажем фитнес, тичане, тенис на корт или нещо друго, отделяш време и енергия, и след това, когато се храниш с храни, които не допринасят за подобряване на показателите, които ти искаш да подобриш, тогава твоите усилия чисто психологически ти изглеждат на празни. И този много хубав навик, крайъгълен, развива каскада от ефекти. Първо започваш да се храниш по-добре, ако постоянстваш при спорта, оттам насетне се подобряват спортните ти резултати, твоя тонус и всичко останало, т.е. различни ефекти. Сега, работата в това е, че предизвикателно е развитието на нови навици, защото в повечето книги, които съм чел, варира това нещо, но около 2 месеца горе-долу може да се каже, че са необходими за развитието на нов навик. Всъщност, това, което виждам и аз по своя собствен опит, е, че реално организма, тялото не прави разлика, мозъкът не прави разлика между добри и лоши навици. И всъщност, какво представлява навикът? Това е механизъм за пестене на енергия. Например, ако ние искаме да развием някакво професионално умение, но в нашите първи крачки към развитието на това умение ни са необходими били по-големи усилия, когато ние станем по-вещи в това умение, тези усилия спадат. Но не защото умението е станало по-лесно, дори може да го правим на много по-високо ниво, а поради факта, че в мозъка са се формирали така наречените невронни връзки, невронни магистрали, по които ние минаваме и вече за да правим същото нещо, не минаваме през джунгла, през която е трудно да се мине. Тоест, ние сме си пробили една пътечка, невронна пътечка, която си следваме. И за да се направи тази невронна пътечка, е необходимо време и постоянство. Както когато, ако минавате през дадена поляна всеки ден, много обичам да давам този пример, във времето, от мястото през което вие минавате, ще има една пътечка, един брод, през който самото минаване ще бъде по-лесно. Това е механизмът на навика и това е начинът, по който развитието на навик ни спомага да пестим енергия. Сега, важно е да постоянстваме и е важно, когато искаме да развиваме нови навици, да започнем с един или максимум 2 навика, които са лесни за изпълнение. Защото ако започнем да правим прекалено много неща наведнъж, вероятността ние да ги развием и да ги затвърдим е много по-малка. Затова моят личен съвет е следният. Когато искате да развиете някакви навици, започнете с неща, които са лесни да се правят. Например, преди около 10 години аз изобщо не четях толкова, колкото чета сега. Сега, може би на дневна база, чета не по-малко от 1 час, а вероятно, ако трябва да усредня, може би над 2 часа дневно. Усреднено на дневна база всеки ден. Но във времето този навик не беше развит. След като го развих, това донесе няколко много интересни ефекта. Първо, освен че развиваш компетентност, самият навик да четеш и да се развиваш, той става много лесен и вече ти не полагаш никакви усилия за него. И в дните, в които не чета поради една или друга причина или не уча нещо ново, изпитам някаква непълноценност. По същия начин и сега е с един навик, който развивам от известно време, да правя лицеви упори сутрин, 40 лицеви упори правя. Вече ми е супер лесно този навик да го правя, защото може да се каже, че до известна степен е развит и почти няма съпротива към него. Така че, действително, ако искате да развиете нови навици, направете си план за тези навици,
какви искате те да бъдат и опитвайте с едно до две неща едновременно, лесни за правене, постоянствайте в тях и на дневна база отчитайте напредъка си, т.е. в края на всеки ден, отбелязвайте си с някакво тикче, дали сте свършили това, което сте искали да свършите, или с хихче, ако не сте искали да го свършите. Това е нещо, което на мен много ми помага. Това, което исках да споделя с вас, надявам се това видео да е било полезно. Направих го за един човек, ти си знаеш. Така че искам да ви пожелая през следващата година да успеете да проявите постоянството и да развиете навиците, които са важни за вас, за да постигнете целите, към които се стремите. Защото начинът да ги постигнете е през развитие на правилни навици. Кой беше казал, някой от гръцките философи, ми се струва да беше, че развитието на характер минава през развитието на навици. Силният характер на силната личност се формира през правилни навици. По същия начин стоят нещата и с развитието на слабата личност. Това е, което исках да ви споделя. Пожелавам ви успех на всички, приятно посрещане на новата година и ще се срещаме в следващи видеа. До скоро!